Представи си, че си осъден на смърт за убийство, което не си извършил. Чуваш писъците на своите приятели, екзекутирани на метри от теб, и знаеш, утре може да си ти. Това е истинската история на Антони Рей Хинтън, човекът, който погледна несправедливостта в очите и отвърна с прошка. Преди решетките, преди заглавията във вестниците, той бил просто Рей. Тихото момче от Прако, Алабама. Малък, въгледобивен град, където животът бил прост, но изпълнен с топлина и вяра. Баща му бил силен, мълчалив мъж, който всеки ден слизал под земята, за да изкара прехраната си от въглищата. Майка му жена с топла усмивка и ръце, загробели от години труд. Държала семейството заедно с непоклатима любов. Хинтън си спомнял аромата на сладкия картофен пай на майка си, който се печал във фурната, звука на щурците през летните нощи и усещането за принадлежност и сигурност. Но това чувство за сигурност, тази общност, този фундамент на младия му живот, всичко това предстояло да бъде разбито по най-брутален и неочакван начин. През 1985 година в Бирмингам двама управители на заведения за бързо хранене, Джон Дейвидсън и Томас Уейн Вейсън, били убити при отделни, безсмислени грабежи. Градът затаил дъх. Полицията била под огромен, задушаващ натиск да намери убиеца. Този натиск, подхранван от нещо много по-мрачно от жаждата за справедливост, ги отвел право при Антони Рей Хинтън. Единственото доказателство бил ръждясал револвер, намерен в дома на майка му. Нямало отпечатъци, нямало свидетели, а балистичният експерт първоначално казал, че оръжието не съвпада с куршумите, но това било пренебрегнато. Рей имал непробиваемо алиби. По време на единия от грабежите той бил на работа в склад, дневници, работни карти и началникът му може ли да потвърдят присъствието му. Но това нямало значение. Следователите, заслепени от собствените си предразсъдъци, вече имали своя човек. Не ги интересувала истината, интересувало ги да затворят случая. Детективът Дъг Акър му казал: имаш 5 причини да те осъдят. Ти си черен, свидетелят е бял, прокурорът е бял, съдията е бял, журито е бяло. Въпреки планината от доказателства в полза на Хинтън, въпреки очевидните пропуски в обвинението, Антони Рей Хинтън бил осъден и получил смъртна присъда. Представи си животът и свободата ти, самото ти съществуване, отнети заради лъжи, предразсъдъци и система, която уж трябвало да те защитава. Следващите 30 години от живота на Хинтън минали през живия ад на коридора на смъртта. Рей бил само на 29 години, когато го осъдили на смърт. Първите години прекарал в почти пълна изолация, в килия 2 на метър и 50, 23 часа в денонощието, заключен в тъмнина, където слънцето никога не прониквало. Първоначално той не говорил с никого. Мълчанието било неговия бунт, но и неговата отрова. Гневът и омразата го разяждали отвътре. Той губил себе си, превръщайки се в номер Z-585. Смъртта дишала във врата му всеки ден. Той станал свидетел как 54 други затворници, хора с които споделял истории и мечти, изминавали последния си агонизиращ път по коридора на смъртта. Чувал молбите им, писъците им, а после и зловещата тишина. Вярата, която майка му била предала, била подложена на изпитание всеки ден. Той се молил ежедневно, но често усещал само тишина. Отчаянието било като физическа тежест. И тогава, в тази бездна, се появил глас от съседната килия. Гласът на Хенри Хейс. Хенри не бил просто затворник. Той бил бивш член на Ку Клукс Клан, осъден за бруталното убийство на Майкъл Доналд. Чернокож младеж, когато Хенри линчувал до смърт, за да се докаже пред клана. За Антони, Хенри бил олицетворение на омразата, която го била вкарала тук. В продължение на месеци те не си говорили. Разделяла ги не само стена, а пропаст от омраза и история. Промяната дошла неочаквано. Една нощ Рей чул Хенри да плаче. Не от гняв, а от мъка.
плачел за майка си. В този момент Рей не видял просто убиеца от Ку Клукс Клан, а личност, която страдала за най-скъпия си човек. Той направил немислимото. Заговорил го и го утешил. Рей започнал да говори на Хенри за своя живот, за майка си, за нейната любов и прошка. Когато Рей стартирал своя читателски клуб, Хенри отначало само мълчаливо слушал през решетките. Но книгите бавно рушели стените между тях. Хенри започнал да задава въпроси, а после и да участва. Първата им книга «Go Tell It on the Mountain» на Джеймс Болдуин, история за борба, вяра и изкупление, ги докоснала дълбоко. За първи път в живота си Хенри видял света през очите на тези, които цял живот бил презирал. Години по-късно, в нощта преди екзекуцията си, Хенри имал последно желание. Той помолил Рей да бъде до него в последните му мигове. Когато надзирателите дошли, Хенри се обърнал към килията на Рей и казал: «Ще се моля за теб». Човек, научен да мрази, търсил утеха от този, когато трябвало да презира. Както казал Антони по-късно, Хенри беше научен да мрази, но тук се научи да обича. Ако Бог може да направи това, тогава Той може всичко. Именно вярата му в Бог успява да го съхрани, да не изгуби надежда и да продължи да се бори за справедливост. През 2002 година надеждата дошла в лицето на адвоката Брайан Стивенсън. Неговата организация Equal Justice Initiative поела случая. Той наел 3 от най-добрите балистични експерти в страната. Заключението им било единодушно. Куршумите не съвпадали с оръжието на Рей, но щатът Алабама отказал да се предаде. Дори след като Върховният съд на САЩ отменил присъдата, прокурорите се борили с мръсни трикове. На 3 април 2015 година, след 30 години в ада, Рей бил напълно невинен. При излизането си той погледнал към небето и казал само: «Слънцето грее толкова силно». Но свободата не заличава 30 години белези. Вместо да позволи на гнева да го погълне, Антони превърнал болката си в мисия. Днес той е автор и мощен глас за реформа в правосъдието, който се бори за тези, които системата е забравила. Неговото най-силно послание обаче не е за несправедливостта, а за силата на прошката. Посланието му е това: простих на мъжете, които ми сториха това. Не за да спят спокойно те, а за да мога аз. Историята на Антони Рей Хинтън ни напомня за силата на прошката и как тя е пътят към истинската свобода. А вие? Имате ли нужда да бъдете свободни? Сподели мислите си в коментарите по-долу. И ако тази история те е вдъхновила и докоснала, моля, харесай, абонирай се и сподели това видео, за да съхраним това ехо от миналото.